Българската национална телевизия представя детски игрален филм Тайният приятел. Александър, престани с глупостите. Концентрирай се. Не ме разочаровай, сине. Изпитът ти е след 3 дни и трябва да успееш. Това училище е ключът към бъдещата ти кариера. Да, знам. Трябва да си по-концентриран. Въпреки това имаш напредък. Затова имам изненада за теб. Изненада ли? Да, специална. Почакай, ще видиш. Кой си ти? Какво правиш тук? При майка ми ли идваш? Пусни ме! Не! Мама ще повика полицията. Макай се! Това беше върхът. Александър? Александър, отвори вратата.
Александър? Александър? Какво става тук? Защо си заключил? Упражнявам се. Браво! Напредваш! Къде беше? Никъде. Тук си бях. Свириш наистина чудесно. Но, Александър, изпитът ти е след 3 дни и трябва да успееш. Не ме разочаровай, сине. Това училище е ключът към бъдещата ти кариера. Благодаря. За какво? За изненадата. О, ти вече си... Няма значение, щом ти харесва. Хайде, облечи го. Мушкай ръката. Ушите по поръчка. Прекрасно. Гледай тук. А сега свири. Спри. Спри веднага. Ще свириш това, което ти кажа. Нямаме време за глупости. Но на мен ми се удава. Рискуваш изпита. Осъзнаваш ли го, Александър? Александър, изпитът ти е утре, Александър! Ще се справиш. Ще се справиш. Знам го. Остави ме на мира.
Благодаря. Добре, да заповяда следващия участник. Александър Хофман. Александър Хофман. Ще се справиш. Александър Хофман. Ще се справиш. Знам го. Гледахте немския игрален филм «Тайният приятел», подготвен за излъчване от екип на главна редакция «Детски и младежки програми».